Днес сме с звездата на DYNAFIT, за да премерим, да покажем най-леката тениска на DYNAFIT за бягане. Модела се казва Vert. Той е направен за бягане в топло време, по принцип за вертикалните изкачвания, но и за средните дистанции. Много подходяща тениска, много лека, много бързо съхнеща. Виждате, че тя е около 100-109 грама. Имаме и в този цвят, сиво с черно. Слагаме три барчета и имаме същия грамаж на барчетата като тениската. Много лека, наистина много дишната и много приятна се чувства като материя. Страхотна е. Благодаря ви и до нови срещи.